Принцесата на Зеленото царство била много красива, но и много тъжна. Всички освен нея били зелени. А тя какъв цвят била? Тя си нямала цвят. Била безцветна. Един ден царят и царицата на Зеленото царство посрещнали синия принц от Синьото царство. Безцветната принцеса била много радостна. Срещнала се с принца. Той я целунал. Всички били в очакване, но принцесата си останала безцветна. Тя се натъжила и се заключила в покоите си.